И коста хора, аз съм ProsPvP. Днес ще ви направя един туториал как да си свалите FPS в Minecraft. Тогава ще ви покажа няколко варианта. Да. Първо цъкате десен бутон на вашия екран и цъкнете Personalis или персонализиране. Цъкате това Windows Classic, ще ви е малко грозно, но да. Пак ви сваля FPS-а. Така, следващото, ако искате да си смените, да смените промяна на мишката, цъкате промяната на мишката и тук всичко ще го вибирайте черно и бонусите ще ви стане черно. Има, например, сега ще ви демонстрирам. Да, ето сега ще ви демонстрирам. Ето и го цъкам два пъти с ляв бутон. Търся надолу и ето го, например, това. Отвори, окей, и то ви става нищо. Следващия начин е да отворите Minecraft и да цъкнете ето и тук Edit Profile, не се вижда много на мене. Да. След това трябва да видите на колко RAM ви е компа, например на мен ми е 4. Хубаво е да си го направя на ето тук да цъкне това и да го направя на 1 гигабайт, защото не мога на 2 на 4 нещо ми да. Така, на 1 го правя и цъкаме Save Profile. Пускаме си Minecraft и да, ще се върна след малко, когато си пуснам Minecraft. Айде след малко. И да, след като се отворите Minecraft, цъкате Options, това се го правите на голям екран, Options, Video Settings, Graphics, Fast, Smooth Living Off, тук Smooth Living Level Off, също Grayscale, там Grayscale Large или каквото искате да ви, например малко, ще го направите Small. Голямо Normal, средно Normal и Large най-голямо, с най-дебеля, ама да. Тук си го правите на Brightness 50 или колкото си искате да ви светло в тъмнината. Fog Fast, тук шейдър аз нямам принципа, но да. Детайлите почвам Sky Off, Sun и Moon Off, Clouds Off, Trace Default, Rain Snow Off, Stars и да. След това Animation, цъкам All Off, ако искате да си включите нещо, просто цъкате, например, искам лавата да ми се вижда, когато горя, цъкам и ако искам си го махна, пак All Off. Или просто го цъкам си пак. Аз в принцип си пускам All Off и си цъкам партикълите, защото ма кефа, да. Така, например, to smooth FPS, ще ви on, fast render, on, chunk updates, на мен е един, защото да искам, lazy chunk loading off, smooth world on, а не off, и да, тук outer, show FPS, ако искате да цъкате, тук да ви изписва FPS-а, тук водата, като искате да вали, просто си я спирате, да не виждате. И да, тук в Screen Default Modes, аз тук ще го направя на и така си го направя. Да, хора, надявам се този туториал да ви помогнал, да ви се оправи лага и да, ако искате още такива туториали за други неща и да, просто оставете един лайк, абонирайте се, пишете коментари и споделяйте с свои други приятели. И това бях аз, ProsPvP и чао!